Формулирай въпроса си. Днес се наложи да бъда консултант на едно момче по математика, който, разбира се, искаше аз все едно да му реша задачите, да му кажа отговора, да му кажа всяка една стъпка и тогава той просто да се отчел, че е решил домашното и да си върши някаква друга работа. Но аз не направих това и всъщност го тормозих постоянно да си формулира въпроса, да ми казва какво всъщност се търси, какво се очаква от задачата, да ми формулира, да видя как е разбрал условието. Много е важно човек да може да си формулира въпроса, когато иска помощ. Защото човекът от среща не е длъжен да свърши работата вместо вас. Това си е вашата работа. Аз по принцип, когато консултирам по математика, винаги разпитвам хората и ги оставям или ги насърчавам да кажат какъв е проблема, да формулират какво, докъде са стигнали с задачата, кое точно ги затруднява. И тогава чак им побутвам и побутвам към решението. Защо правя това? Даже един приятел веднъж ми се разсърди заради това. Но то си има конкретна причина. Аз, да кажем, че разбирам добре математиката в определен диапазон. 5, 6 и 7 клас, горе-долу бих казал, че съм на много добро ниво. Когато някой дойде с въпрос, независимо за кой клас, независимо по каква тема, аз не знам какво му е в главата на този човек. Например, днес момчето трябваше да преобразува десетични дроби в проценти или обикновени дроби в проценти. Всъщност, аз как да му обясня как се прави? Аз трябва да му, ако аз тръгна с презумпцията, че трябва да му обясна как става преобразуването, всъщност аз трябва да му преподам урока наново. Но аз искам да разбера първо той докъде е стигнал, за да мога аз от мястото, където той е стигнал, да го хвана и да го закарам вече при правилното решение. Иначе е все едно, той да е тръгнал от София до Варна, да е стигнал до Велико Търново и аз да почна да му обясня, да каже, стигнал е до Велико Търново и казва, обърках пътя. Моля те, покажи ми правилния път. И тогава аз все едно да започна от София да му показвам отново как е пътя. Няма нужда от това. По-добре е да тръгна от Велико Търново и да му покажа оставащата част от пътя. Или просто да му кажа следващата отбивка, от която той сам да се сети вече и да тръгне напред. Защото едното е консултация, т.е. това е консултация, а другото си е преподаване на урок. Има разлика между двете. Просто, когато човек преподава урок на много хора, той трябва да направи някаква презумпция за това, което те знаят и да тръгне от някаква по-начална позиция. Но когато е консултация, става въпрос за това, доколко човек знае и да се тръгне от там нататъка, за да се стигне до крайният резултат или крайният отговор на консултацията. Така че не се ядосвайте, когато търсите помощ и човекът от среща ви задава въпроси. Това е вреда на нещата. Бъдете готови да си формулирате въпроса, дори да не сте се сетили, след като вашия консултант по каквото и да е ви попита какво точно имате предвид, бъдете готови да си формулирате въпроса, забравете си егото и ще видите, че може да се окаже дори, че сами ще може да си отговорите на въпроса. Защото формулирането на въпроса е половината решение. По тази причина в текстовите задачи първото нещо, което човек трябва да направи
е да си напише какво му е дадено. Второто нещо е да си напише какво търси. Тези две неща са формулирането на въпроса. И това работи и в други области на живота. Когато си в задънена на улица, когато не знаеш на къде да се обърнеш, когато нямаш пари, нямаш сили, времето не ти стига, всичко те притиска, крайните срокове идват, тогава седни и си формулирай въпроса. Напиши си какво ти е дадено, напиши си кое е неизвестното. Нали, в истинския живот не е като в задачите, където общо взето нещата са ясни. Така е направено, че с тези условия да намериш неизвестното, което се търси. В истинския живот не е така, но решението на задачите в истинския живот са подобни. Защото в момента, в който ти седнеш и си формулираш въпроса, най-малкото ще разбереш в каква посока да търсиш отговора. Затова, моля ви, формулирайте си въпроса. Затова ви насърчавам да си формулирате въпроса ясно и пробвайте да видите какъв резултат ще постигнете с това.